Здравейте отново. Включвам се да ви покажа на Мерцедеса C220 CDI дизел. Смяната на диференциалното масло. Ето тук е диференциала. Маслото, погледнете го. То от литър и 100 грама, дали изтекоха 500 грама, горе-долу. Черно на катран, дори наподобяваше грес. И така, за да го смените това масло, отвивате тази пробка. Източвате маслото в кофа. След което отвивате от другата страна горната пробка. Ето тук се намира горната пробка. И взимате масло Кастрол за диференциали. 75 на 140. Ето това е цвета, жълт цвят. И може да си го напълните с по-голяма спринцовка. 60 мл. За по-удобно там става. Другия вариант е с помпа. Но просто няма смисъл. Това е литър и 100 грама побира този диференциал. Ето задните биалетки също са сменени. Чисто нови. Защото оригиналните бяха пълна трагедия. Това е от мен за задния диференциал. Ще ви покажа как се сменяват и на автоматичните скорости и на двигателя маслото. До скоро от мен.